Здравейте хора, това е моят четвърти епизод в Soulplex. Ще играем с Skywars. Къде си? Хайде дай. Кача ми. Дай, 3, 2, 1. В една сме. Добре. Какво? Къде падна? Ендър перла? Ай, отгоре има още един чест да неш. Добре. Аз вече паднах долу. Умря ли? Не, в смисъл. Да, и аз паднах, обаче отгоре има един чест. Почти се води. Виждам те как строиш. Не строя. Тук някакъв на цели си нищо. Хубав мап. Аз съм по средата вече. Тут с малък мап. Какво? Много малък мап. О, тук по средата някаква вина. Има и долу. Добре. Пак почина да ми вади. Кой е тук? Какво стана, бе? Не те любих. Не. Още ли си жив? Да. Ама бе, умря. да, жив. паднах от света! Заради тоби аз паднах от света. Ти беше супер тъп, ще виж после на Лошо клипа. обсидиан над главата ти. Да, и аз после тълбих отзаде. Дет не гледаш, щеш да слагаш блоква и аз паднах. Добре, ще изиграем още 2 минигеймс. Ай, 3, 2, 1. Ако ти чуете защо не ти имаме, за да бъде по-интересно. Точно. Iron Tank. Нямам право на Аз това. съм с Golden. И аз. 4. Брат, Аз да виждам. и аз. Твоите какви са? Моите е Protection 4. Пет секунди. Супер. Хубави неща не са паднали този път. На мен. Ама нямам ендър перла пак. Добре, чупя честа. Remove 47 елементи. Нямам снежни топ, нямам лък. Имам само въжица. Супер. Ооо. Ендър перла ли? Не, енчатнах си диамантината броня. И аз пиша на прах. Unbreaking 1 и Projectile Protection 1, нещо такова. Той е гадно. Няма да ти помогне, освен ако не използвам лък. Аз нямам. Нямам Ender Pearl. Да, прожектайл ако е ти няма да се давя. Не. Очаквах да се обърнеш. Не! Добре, ми падна. Как нямам Ender Pearl ли, бе? И аз нямам. Не, бе. Тук има свободен остров, те че ще ама не взема нещата. Да, бе, тук няма никакви острови. Няма никакви хора. Ние сме 4. Сега ще станем трима ли? Аз ще умра и сега, сигурно. Да, че има 2 пъти повече неща от мен. Някой ги обрава. О, супер. Нямам Има никого. някои неща. Ими, Стане. тук някой е сложил лава, където и водата. Не,
Аз си изгърих всичките. Ужас. Жалко, че аз нямам. Шата сваля. Вау. Аз Нямам. сега... Винаги ти имаш яйца. Не, той с снежното. Добре, яйца излежи топки. А тук някакви падат пък. Пък някакво си. Ще те ловя. Добре. Добре. Сам фейл винч. О, ма, what? Добре, падна. Един играч. Какъв беше това спринт? Еми, Добре, изчакай, ако искаш. или ще бъде последната игра. Да. Сега тук имах някакъв. Влак. Влакна. Най-накрая една ендър перла. Добре, аз как да имам тук? С блок. Някакъв свърля пуша. То ще го изненадам сега. То смени изчерпа сега. Ооо, ще ме разби. Не, този два съм дърперва. Иван, който с минус 16. То се хак. Хак е. Човек, аз мога го докосна, а няма би. Ще видим в клипа. Сега ще ти покажа. То сега с яйца ма цели човека. Не, с лък. То добре, че е крив. Да си включи имбот. Само аз с този останахме. Еми, С този диамантен целя... Аз ще загубя да си греб. Сега да го изчакам. То си метна ендър перлата. какво? Къде отиде, бе? То слушай си метна ендър перлата. Тука. Добре, дойде. То с колкото и да е тъп. Не, бе! То с пак идва. Аз махам блокове, то се слага. Този вече няма да я бягаме. Аз бягам по по-далеч. Какво прави този? Ага, сега сложа на лава тука. Нямам друг избор. Този това. Убима. Уби? Не, убима. Умри, бе, грозен! Не, аз умирам. На едно сърце съм. Умрях. Добре. Топанар. Еми, това е моят четвърти епизод, дано да ви харесал. Лайквайте и се сабскрайбвайте.